в неправилната функция на простатната жлеза и най-вече спадове с ерекция и издръжливостта. Често служат и за енергия и мощ, където всъщност ще помагат за много по-добра енергия и така всъщност ще регулират повече приток на кръв. По този начин, когато има приток на кръв, ще създават и едно усещане за твърдост, където всъщност е един от комплексите на мъжете. Следващото нещо, което се случва, следващия комплекс на мъжете, това е малък ли ми е, нали? И като цяло, когато ерекцията е в топ форма, със сигурност члена няма и да бъде малък, независимо размера. Той ще си оголеми своят размер поне 2 см, когато ерекцията е, нали, в топ форма. И понякога в това, че имаме по-слаба ерекция, създава комплекс в мъжа. Следващото нещо, което е много често срещан комплекс при мъжа е: аз много бързо ли свършвам като цяло? И всъщност тук спомагат и за засилване нивата на тестостерона, където всъщност помагат за издръжливостта, за усещането на мъжа, това на него да му е много по-хубаво, на него да му е, нали, по-усещащо и спокойно. Да. И като цяло са и най-вече превентивно за болести, които може да се развият в половата система и неправилна функция, като рак на простатата, като проблеми в рак на матката, на шийката на матката и много други неща, така че са много благоприятни. И всъщност тук могат да ги взимат и хора, които нямат проблеми или пък... Превентивно, да. Превентивно, да. Точно интересно, да. Продуктът е с засилен екстракт от бабини зъби и гухарче. Спомагат ужасно много, пак казах, за тези нарушения. И най-вече много е интересно това, че съм създала продукта с стевия, няма никаква естествена захар, супер благоприятна за диабетици. Да, това ще да кажа, че може не да си... спомагам само за, между другото, половата система, но спомагат ужасно много и за нарушения, свързани като цялостната здравословна система на човек. Проблеми с холестерола, защото е създаден продукта от фитотерапевта Борис Николов, където той е създал убиецът на холестеролните плаки и така, след което, нали, вече се засилва екстракта от бабини зъби, спомага и за половата система. Препоръчвам продукта и наистина той е моята запазена марка за лечение, което може като цяло превентивно да спомогне преди да стигнем вече до аптеките, до болниците и така нататък. Билката за мен е едно много благоприятно решение, защото ние трябва да се грижим за себе си и грижата за нашето здравословно състояние започва от нас.